И здравейте, хора! Аз съм Музан БГ. В днешния клип ще правим много яки неща. Така както виждате, съм се скрил в едно ъгълче, спокойно, няма да е това целият клип. Ей сега, ако може да ме чувате по-добре. Добре, така като виждате, имам много як щит. Първо на първо. Второ на второ. Имам много яки брони. Ама има един проблем. Чупливи са. Например, да кажем, едно прасе с брадва да ми дойде и ще ме изкърти. Затова в днешния клип ще апгрейдваме към хубави брони. В този чест има едни много интересни неща. Така като виждате, има малко емералди, малко злато и само 2 диаманта, които ще ги правим на Enchanting Table. И така като виждате и тези Iron блокове, които са почти 9 стака, и сега ще ви обясня откъде. Не, знаете ли какво? Няма да ви обяснявам, направо ще ви покажа. Взимаме емералдите. След че толкова има шанс да не стигнат. Защото толкова неща ще правим днес. И чакайте само 2 минути да си остане нещата. Ами добре, хора, оставихме си нещата. Само да ви покажа, че в този съндък има едни много интересни неща, които ще ви покажа откъде са ми точно сега. Добре, хора, айде да започваме. След това и респаун пойнт. И айде! Що не става, бе? О, но! Идват! Циганите им са цигани. Ще ги бия с помощта на 30 айрон голема. Не ми дреме. Искам тотем. Искам да бъда безсмъртен. Айде. Ей, тук има още един. Критко. Трябваше да си взема кучета. Нов рейд. Добре. Още един. Ти се прибери. Айде, откъде идват? Отей там. Няма да ги обсерва толкова да рече. Големи! Атака! Както беше в Майнкрафт филма, с 30 голема всичко става. Абе, тъпи ли сте, бе? Там има рейдери. Добре.
С толкова търчане станаха нещата. Хайде да спална още един красавец. Да ходи да ги моти. Оф, бия го с лопата. Къде има? Айде. Айде. Започва в последния рейд. Има умираща риба. Но много ми трябва. Чупа и излизай. Айде. Ще спална 50, ако трябва, и 40 айрон голема. Оф! О, не! Бик ме бие! Затова им трябваха толкова много айрон големи. Добре, идват оттам. Този път. Откъде идват? Ми е интересно. Има още от рейда. Абе, що не става, бе? Всъщност, като се замисля толкова айрон големи, май ще ми стигнат. Видях някой един айрон голем да тръгва натам. Къде са? Не, наистина ми е интересно къде са забили тия. Яш айрон бискат мъж, айде. Айде. Да ми идват. Абе, тия да не са скачили в горното село. То тогава е гадно, защото аз горе айрон голем нямам. Това е айрон фермата, ще ви говоря за нея в епизода. Той е рейдер, къде се забил, бе? Айрон големите щях да го видят, ако беше тук. Абе, тая ли е? Последния рейдер, бе. Ти ли си последния рейдер, бе? Да, тя е била. Колко приятно. Да ме отрови. Айде. Вече би трябвало тук с тези другите красавци. Ако може, да. Ако може по-изгледна на тази да спре да ме бие. А за колко време? Още 13 секунди. То да ми дойде един магиосник, ще ме направи, ще умра. Днес. Цигани оттам идват.
Умирай, умирай, умирай. Добре, добре. За сега минава много добре. Ако може да не ми навлизате в розовата долина. Айде, бикоборец. Айрон голема е бикоборец. Не мене, бе. Отидете бийте въщицата, защото мен ме е страх. Стой да иде да взема тотема. Къде е тотема? Тук трябваше да има тотем. Тотемов фандайнг! Yes, бе! Имаме тотем. Чувал съм, че и след първият тотем може да дойде такъв, да ти даде още един. Затова оставаме. Oh no! Oh no! Биги, биги! А не! Чува! Бичето ме уби. Щеш да ме убие, имам предвид. С 30 айрон голема всичко е възможно. Айде. Имам тотем. Храни се. И той е малко изпочупан, дай него да го нахраня. Айде. О, тут! О, гледай ги сладурите. Те сами ще се отдават. Ох, какви големи сладури са. Ох, на батко. Я ми елате. Трябва да убия това дето с... Тоест брадата е малко опасничък. Ти сега си ми лесничък. Ох, на батко ела тука. Heroes the Village. Имам още такива в... това в базата. Дайте ли да ги взема? Но... Yes, бе, имаме... Yes, бе, имаме два тема вече. Безсмъртни сме. Окей, хора, да ви кажа... Намерих това за рейда от един YouTube канал. Много як. Ако изпиеш... Метнах си брадата. Ако изпиеш от тия бат омените, аз имах 4 броя, защото ми идваха пилджери. Какво да ги правя? Той, че май съм си... 2000 years later.
Ами добре, хора. Стойте, че съм на малко сърца. Забравя да си взема ядене, колко съм тъп. Така, като виждате, тук има друго село от моето. Което е супер. В това село леко го поробих. Така, като виждате, онзи има вече професия. Това е селянина Мишо. И първоначално го използвах него за събиране на емералди. Ама в бъдеще се отказах. И така, като виждате, там има друго село, което е още по-интересно от това, в което е селянина Мишо. Стойте само да оставя тия бокове, че да имам още място поне. Така, като виждате, това е селото на розите. Сега ще ви обясня защо. Там, като виждате, има едно много интересно нещо, а именно ферма за айран. За айран, едно и също е. И в тази ферма за айран, която работи супер, не знам как може толкова добре да работи. Само от време на време бъгват айран големите, ми дава супер много желязо. Гледах я от един клип в YouTube. Само да кажа, линка за клипа ще го оставя долу в описанието. Ево на печалите, че е направил толкова добра ферма, която работи толкова добре. И сега по-интересното. Нямам ли нещо, с което да го бия, бе? Умира, бе. Стойте, че аз иначе не мога да ида да си взема хубавите неща, без да го убия. То, Содракис. Моля те, умри, бе. Бе, значи умря. Само да ви кажа, тая ферма работи с 3 селянина и едно зомби. Така, като виждате, тук има 3 селянина, един фермер, от който сега ще си вземем пайчета. Защото той е много добричък. И защото нямаме манджа. Добре. И тук има и такъв за отвари, който не съм го развил. И ето този красавец. И този красавец, сега вижте какво продава. Диамантени неща. Няма мечове, ама той си е друг въпрос. И бях запазил за клипа да взимаме тези неща, защото е толкова щупено вилиджерите да продават такива неща. Направо си нямате на идея. Още от сега можем направо да си ги оставим в инвентара. Хура! Вижте ме. Имам диамантени неща. Колко яко. И вече ви казах за фермата за айран. Ще ви разкажа защо цялото това нещо е в рози. Реших да направя някаква традиция. Всеки път, като аз тук прекарах 5 нощи АФК истински, за да имам толкова айран, и ми даде супер голямо количество рози, което не знаех какво да го правя. Първо на първо. Второ на второ, не питайте, защото там има 3 айран голема. Трябваха ми за рейдовете. Така, реших да се направя нещо като традиция. Всеки път, като ми даде рози от тая ферма, да ги слагам в селото и да го направя село на розите. И така, като гледаш, ми е дал малко розички. Да не говорим, че и там продължава. Само да ви кажа, ако някога мисля да правя нещо с червена боя, нямам. Да, тук има кошер, ако имам силката, че някога ще го използвам. И сега ще ви покажа нещо, което е още по-интересно от това село. Което още повече ще ни развие.
Обаче емералдите има шанс да не ни стигнат. Да, то няма да ни стигнат. Аз между клиповете го пресметнах, то ми трябват малко повече емералди от толкова. Буквално с 2. Ами така, двама от тях ми предложиха 4 айрон за емералди и аз как да не приема? Това си е буквално оферта. И така, връщаме се в първото село, още от първи епизод, дет намерихме, защото, ако помните в последния клип, ви бях казала, че е останал само един селянин, което не е много зле, но не е много добре. Защото не можем да си не можем да направим още селяни, докато е само един. И за това ще трябва да направим уния села на ферми за вилиджери. Тук има Nether портал, вече съм го лутнал. Не, кой знае какво. Знам, че ви обещах в последния клип да такова там моя Nether портал, обаче трябваше много да трейдвам и не остана време, кога да го такова там. Обещавам между клиповете вече да го направим като хората. Да изглежда. Похъбих няколко ендер перли, не кой знае какво. Само да ви кажа, в този снежен баям и в пустинята супер много ендермени се спаунват. Буквално вижте, до сега видяхме 3. И така. Бях ви казал, че е фей това игу. Айде, Миша. И го вижте той какво продава. Този вилиджер е скандален. И няма да ми стигне с 6 емералда на неговата кожа. Чакайте, че... Опа. Да ви кажа, и си развих малко фермата, обикалях, намерих дини бамбук и вече мога да кажа, че имаме буквално абсолютно всичко в нашата фермичка. Nether портал е още така гаден. Обещавам ви, за следващия клип ще изглежда като хората. Емоджи лодка, търбъкет. Ей! Не мисля още да си... правя някаква ферма за кокошки. Може в следващия епизод, защото знам, че ще ни трябват бая стрели за дракона. Което е малко зле. Ела бе! Не стига, че те направи буката ми избяга. Добре, сега хора. Следва най-хубавото нещо. Вижте ни! Колко сме яки. Буквално това селените да трейдват неща е супер яко и супер щупено. Искам само да ви спомня едно нещо за бъдеще. Дракона няма да е единственото нещо, което ще убиваме като бос. Може и някои други. Някои слепи
Това ви е единствения хинт за в бъдеще. Мисля, че това е абсолютно всичко, което ни трябва. Хора, сега разбирам, че нямам нужните материали за Enchanting Table. Сега идвам. Добре, хора, май събрахме нужните материали. Стойте да видим. Ами добре, хора, вече събрахме нужните материали за Enchanting Table. Значи заставаме и така, мисля, че беше. Добре, мисля, че 12 биха ни стигнали. Мисля да е ей тука. Стойте, значи 12 така. Така. Сега разбирам, че нямам. Че съвсем малко няма да ни стигне за такова. А не, тук съм имал кожа, е. Ама това няма да ни стигне. Ами така, хора, нищо не сте видели. На 100% от първия път съм си събрал материалите. Значи Enchanting Table. И ми трябва 4 обсидиана и връщам се след 2 минути. Добре, хора, вече наистина имаме всичките материали. Въпреки, че ми е интересно, аз трябва ли нещо да апгрейдвам, защото буквално туловете ми са апгрейднати, бронята ми е апгрейдната и е енчантната, обърках се, сори. Не знам дали има някаква нужда изобщо нещо да енчантвам. Знаете ли какво, взел съм си от едното село бая енчантнати книжки, поне с книжките ще ги енчантна. Добре, вече дано имаме точните материали. И имаме Enchanting Table вече. Яйде.
И значи ето тук. И забравих да взема лапис. Стойте. Че тук има малко лапис. Да кажем на панталонките. Ами хора, на този enchanting table нищо няма да енчантваме днеска. Както ви казах, съм събрал малко книжки. Ледоходец. Значи, стойте. Късмет 1. 2 нива. Значи, това май е Sharpness. И то Изтрана защита, огнена защита, защита. Воден. Значи огнена защита едно. Не кажа, че мога да... Стойте да си направя играта на английски, за да... Защото на български е малко... Добре, значи това го метам. Не бе, това го мятам. И сега... Fire Protection. Не знам, защо не мога да натура Fire Protection. Има май ще има Projectile Protection. Ами дай тога... Ето и да натурим Fire Protection. Fire Protection. Не, стой, така направих аз. Значи, на тая броничка, Looting Sharpness, Aquafinity. Значи бе. Явно честплейта ни. Кажем, че поне на тебе мога да си сложа Frostwalker. Ами вече всичко ни свети. Имам чувство, че май имах още книги, бе. Looting. Да, това е енчант за меч. Който в момента нямам. И да искам нямам. Знаете ли какво? Аз и без това, според мен, брадвата е по-добра от меча. Слагам и таковата. И лутинг. То лутинг с какво помагаш? Дайте да видя. Окей. Дайте още малко да се апгрейднем от тушките. Aquafinity и неща. Добре, явно каската ще ни е най-мощното нещо в цялата броня.
И да, знам, че няма да ми даде за това. Аз в момента се прецаках. Обувките ми ще са най-мощни, обаче трябва да си сложа такива златни, за да мога да влезна изобщо в недъра. И чакайте, тук ще се оставя някои неща. До 2 минути се връщам. Хора, голям е шанса 12 стрели да не ни стигнат. Стойте да си оставя гадните брони. И книгата. Той, че ще ми трябват и малко блокове. От такъв камък ще отивам бая, взимам. И от... Да, такива стават. И значи ето... И тук някъде... Мръдни се бе, котак. Тук някъде помня, че имах нещо, дед беше златно. Да, забравих да ви съобща. Така като виждате имам. Бая съм си украсил базата от последния път. Оставям си каската тук, защото е едно от най-мощните неща от целия ми армор. Оставям щита тук. И взимам ей толкова злато. И мисля, че ще ми стигне и айде да тръгваме към недъра. Само тук да се подреда нещата и айде. Има крипър в недъра. Беше лоша идея да влизам просто и така в недъра. Само да ви кажа, тая брадва е уникална. Стойте, че забравих да взема едно специфично нещичко. А именно... И ми пукна къщата. Стой тук. Как ще ми гръ... И то е гадното, че цял този камък нямам. Хора, ще запуша с такъв камък, за да не влизат гадове. И между епизодите ще го поправя, защото в момента не мога да се занимавам с това. Значи и толкова. Ми стига. Той, че един цигани ми излезна. 10 стрели. Окей, живот е хубав. Айде да влизаме. Взех го за всеки случай, ако нещо ми гръмне, например порталчето. Добре, подготвен съм, ако тук има паста. Има лавелинг трейдър. Тук е пръшка с моба. Дайте да видите. Да, както ви казах,
както почнах да ви казвам, леко бях обиколил около тук, за да видя какви интересни неща има. Няма чак толкова. Тук въжите бяха отпиглени. И там, както може да видите. Стой малко. Да, тук умрях, защото ми бяха взели нещата. Добре. Сега и тук става яката работа. Пайте вътре, малки ще ми изяде златото, ама той е друг въпрос. Хайде сега. Нищо не ми даде за сега. Окей. Както казах, това малко ще ми заде златото. Дай ми малко обсидиан. Полшанка с никакъв ефект. И както казах, това малко ще ми заде златото и сега не ми се занимава да ги бия. Буквално, какво да кажа? Нищо не ми дадоха. Три прасита! Стой, че те трябва малко да ги пошляпам. Стойте, че ще умра. Стойте, че ще умра. Тия прасита от кога бият толкова много теми, човек? Аз не си ги спомням така. Стойте, хрумна ми една идея. Сега стои сладурче. Я ми елате. Стойте, че има огромен шанс да ме бутнат в лавата. Елате тук. Ела тук бе. Стойте бе, тия, що почнаха да бягат от мене? Битка на живот и смърт. Ай бе! Колко такива прасита има бе! О, тук има от скъпото. Блейзче. Кажи ми, че ми даде. Не ми даде. Колко гаден Блейз. Доколкото знам, ще ми трябва ти такъв камъняк, за да мога да си направя ферма от тия. Ще ми трябва бая повече. Може би целя и това.
Ще ми стигне. Тя не мисля да ги вземам. Имаше едни много добри приятели. Не, ама наистина много добри. Как ще ме шимнеш, бе? Сега па има удар, бе. Дано, ако ги закарам в някоя дупка да... Буквално останах на 2 ръчица. Не, чиба. Ще ти бия с пържоля. Чиба. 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 Чиба, чиба, чиба. Чиба. И ми даде най-юзлес нещо. И това нищо не ми даде. Знам, че звуча много притеснен. И това, защото е така. Какво очаквате? За първи път влизам в такова място баш. Не в фортреса. Баш да претърсвам всичко. О, диаманти! Хора, пълен ми е инвентара. Не мисля да се умитам от тук. Не, защото ме е страх, на 100%. Знам, че не съм на хардкор, знам, че мога да се умирам колкото пъти искам, ама аз не искам да умирам. И то баш толкова. Накъде ми е къщата, това е? Натам съм. Ей. Да, но тук горе съм. Стойте да хапна, че буквално нямам сърчица. Нямам хънгър, имам предвид. Ето го, моя любим
Красив портал. Стой, че искам да щупа малко гластон. И тук има малко златце. И добре, хора. Ами, добре, хора. Някой ме бие. Ами, мисля това да е края на това видео. Така, като виждате, супер много се развихме. Имаме ферма за Айран. Имаме вече Full Diamond броня. Ама, има още. Ама въпреки, че имаме Full Diamond броня и ферма за Айран, има едно нещо, което много ни пречи. Аз въпреки това съм голям страхливец. Затова, ако ви кефи съдържанието, което качвам, и ако искате да спра да бъда страхливец, се абонирайте за този канал, защото гоним колкото се може по-бързо 50 абоната, за да можем да стигнем с крайната си цел, а именно да стримваме. Затова, ако ви харесва видеото, абонирайте се, лайкнете видеото, изгледайте останалите видеа на поредицата на начало. И айде, чао от мене и от кучето ми. Бай-бай!